О, тази вратка. То драк май ще го взема този път. Трябва да го взема. Но той сега ще духне. Не стига мъж. Да. Да, взимам това да разбили. Накрая. И ето. МХ птицата. Печели. Така. Така. Хотелче така в планината е вече. Я вижте. Information. Trail breaking. И ето състезанието. Тегло Off-Street X. Street Hash. Или наш. Пашно. О, 3-2. Почнахме. О, това какво отпред е Нисанка. Hyundai и Civic. Брех то от Civic. Всяко състезание да се пада. В Драга май го няма. Да, в Драго. То Драго нямаш. О, точно да се пада. King Burger. Реклама на King Burger. Volkswagen. Тук табелки Volkswagen оба. Burger King. И тук някакво Edge. Това е сигурно за някакво гелче за бръсене. Не бирдете. Бердете на брадата. Що как дърпа? Леле, залаги. Защо? Леле, какво става? Вау. Що така лагва? Хора, ще поизирам за малко. Ще ви покажа как финиширам. Та-да! И мисля това да е края на епизода. Както ви казвам, мисля да ги правя по-дълги от 10 минути. Чакай това да заредим. Coral Window Tint. И аре, това беше от мен. Magic True. До следващия епизод. Чао!